Да. Здравей. Би ли ми изброил отново историческото наследство на Видин за последните, даже не 4, ами 5000 години? Дали имаме нещо на 5000 години? Между другото, наскоро тук е открито малко селце на 2 метра под земята с градите. Някакво много интересно. 2 метра песък и това. Интересна работа. Римско селище, колкото разбрах там от археолога, нали? Да, като добавим и това, нали, откритие също. Отделно там шишарката, шумерската. Абе, ти знаеш. Давай сега първо кажи за това. Кая сега го видим. Да, момче, дай, не ме бъдви. Дай по същество да почвам да приkanче. Така че въобще направо, да, разбирам те, Видин, така, Видин, търа. Не, чакай малко, пич, обърка се. Добре, при положение, че Видин има такава дълбока история, и искам да вземеш решението си от предишния чат, нали, там, за богата история на града. Ето, шумерско време, така. Ти спомена, ако си помниш, говорихме за сформирането на АД. Как ние, гражданите, по законов път можем да основеме общинско дружество публично правен характер. Точно така, общинско дружество с публично правен характер, АД, само че бих искал да включим един приятелски град на Видин, град Цюрих. Там са швейцарците, аз съм бил 2 пъти в Швейцария даже. И виждам, че са стъпили вече, тук имат смисъл клуб. Да, като приятелски град, може да ги поканим и те да участват в финансирането на това АД и да се направи така, че да се пуснат колко? 30 000 акции. Да видим. 30 000 акции се отпускат на 30 000 семейства или който дойде купи по 1 лев акция, но с 15% общинско участие и на швейцарците да им дадем колко. Те ще искат много, 35% им даваме, но да дадат под, нали, смисъл във вид на облигации, да дадат заем на дружеството за 5 години. Като дружеството до 5 години, нали, 5 години е малко, не, 10 години, 10 години. И това да стане ценна книга. Т.е. дружеството може да де-факто да изпечати няколко ценни книги, които град Цюрих като наш приятел ще закупи и ще получи акции, даже и класа. Да има някъде 1000 акции класа и 30 000 обикновени акции, като Цюрих влезе с 10 милиона евро. 10 милиона. 5 милиона. Ако Цюрих влезне с 5 милиона евро в Видин за чисто историческо дружество на граждански принцип, как мислиш, смисъл, би ли има полза Цюрих да участва с тази инвестиция? Благодаря. Разбрахте. Ще отговоря сериозно, юридически и стратегически, без митология, но и без да режа визията ти. Това, което описваш, по принцип е възможно, но трябва да се подреди правилно, за да е законно, привлекателно и защитено. И за Видин, и за Цюрих. Ще вървя на части. 1. Може ли да се създаде общинско дружество с публично правен характер? Да. В България това е напълно допустимо. Правна рамка. Търговски закон, АД, Закон за публичните предприятия, Закон за местното самоуправление и местната администрация. Общината може да участва като акционер, бъде миноритарен или мажоритарен собственик, учреди общинско търговско дружество АД. Важно! Open quote, публично правен характер не значи държавно учреждение, а публична мисия, публичен контрол. Close quote. 2. Структурата, която предлагаш, реалистична ли е?
Нека я подредим. Капитал 30 000 обикновени акции и един акционер е един гражданин семейство. Идеята е символно силна. Участие. Община Видин 15%, граждани свободен пазар 50%, Цюрих швейцарски партньор 35%. Това е златната пропорция, защото общината не доминира. Гражданите имат контрол, външният партньор има стимул, но не власт. 3. Как Цюрих може да участва законно? Тук си на много правилна писта с идеята за облигации и акции, вариантът, който работи. Едни. Конвертируем облигационен заем Цюрих. Или швейцарска публична фондация, общинска структура, отпуска 5 милиона евро заем. Срок 5-10 години. Лихва ниска, символич проценти. 2. Конверсия в акции. Заемът може частично да се върне, частично да се превърне в акции. До 35%. Отделен клас акции, ограничени управленски права, но гарантирана доходност, дивиденд. Това е стандартен европейски публично-частен модел. 4. Ценни книги, клас акции. Допустимо ли е? Да. В АД можеш да имаш примерна симулация на цена. Начална цена 1 лев. След успешна кампания и привличане на международни инвеститори. Краткосрочно 1-2 години 5-10 лева в сме акция. Средносрочно 3-5 години 20-50 лева върти акция. Дългосрочно при стабилен туризъм и доходи 100-150 лева върти акция или повече. Open quote. Влияние на маркетмейкъра. Правилно управление на ликвидността и маркетинговия поток може да умножи цената до 100-150 пъти началната цена.